Ново предложение за прекратяване на дерогацията на Лукойл предлага председателя на енергийната комисия в парламента. Какви бяха първите коментари на депутатите, след като стана ясно, че Европейската комисия ще разследва България заради Лукойл? Повече ще ни разкаже колегата Камелия Колева. Добър ден! Здравейте, колеги! Започвам първо с новината от преди минута-две, а иначе именно мнозинството в пленарната зала отхвърли ветото на президента Радев върху закона за енергетиката. Припомням, че то бе наложено от държавния глава в средата на октомври в месец. С него Румен Радев върна на депутатите промените, с които се предвижда пълна либерализация на свободния пазар за електроенергия през 2026 година. А иначе темата енергетика е водеща днес в парламента от ранни зори. Именно скандалът, който се разрази още от вчера, а именно разследването на Европейската комисия за злоупотреби на Лукойл с дерогацията на руският петрол, ГЕРБ, СДС и ДПС използваха поводът, за да призоват дерогацията да отпадне веднага. От своя страна Продължаваме промяната, Демократична България пък заявиха, че дерогацията трябва да се запази поне до средата на март следващата година. Опозицията е за оставане на дерогацията, но и за разследване на злоупотреби, ако има такива. Още в следващото видео. От ГЕРБ СДС подготвят ново предложение за отпадане на дерогацията, което ще внесат скоро в Деловодството на Народното събрание. Ползата за българския потребител е една кръгла нула. Затова за пореден път в последните година и половина питам, защо не разрешава да се премахне дерогацията? Защо заплашват с оставки? Защо Лукойл им е по-мил от интересите на българските потребители? А новия председател на парламентарната група на ДПС също подкрепи предложението и заяви, че дерогацията трябва да отпадне веднага. Виждаме, че от тези международни разследвания всичко, което говорим, е факт. Нали? И това трябва да приключи веднага в България. Опозицията в лицето на БСП Има такъв народ отново подкрепи предложението, но се обяви и за разследване, ако има нарушения. Ако някой е правил някакви шашми, то е необходимо наистина да има такова разследване и това разследване трябва да докаже наистина, че някой е нарушил именно дерогацията на Европейската комисия. Тези нарушения трябва да се разследват и отговорните лица да понесат своята наказателна отговорност. А изненадващо партньорите в така наречената некоалиция Продължаваме промяната, Демократична България се обявиха против прекратяването на дерогацията в най-кратки срокове. Сроковете и внезапното прекратяване на тази дерогация е неразумен подход, предвид това, че идва и зима, и трябва да бъдат спрати поставките на горива за населението. Според вас най-удачният вариант е поетапното отпадане. Ще предложим, ако срока е проблем, допълнително скъсяване на срока, евентуално след зимните месеци, през март. Това е нещо, което за нас се струва по-разумно в сегашния срок. А на въпрос, може ли дерогацията да счупи така наречената сглобка, Делян Добрев отговори така. Дай Боже! И още новини от парламента. С 140 гласа за, депутатите приеха отпадането на задължителната карантина за COVID-19, предложение, което беше прието вчера и на Здравната комисия. Дебатът обаче в пленарната зала не се размина без взаимни обвинения и припомнене на тежките времена, каквито бяха по време на пандемията. По предложение на ГЕРБ, СДС и с мнозинство от 171 гласа, предложението мина и беше прието и на второ четене. Камелия Колева, благодарим ти.